Нека ви представим модел Technical Support от M2M Services. Това, което ме грабна в M2M Services е, че е една българска, бързо развиваща се компания, която на този етап е с 15 годишен опит в сферата, работи в 50 държави и вече има над 1 милион свързани устройства. Това, което отличава работния ни процес, е инфраструктурата на компанията. Хардуер, софтуер, телекомуникации, сървъри, приемници, административни платформи, мобилни приложения. Това ни позволява да развиваме опит, знания и технически умения в много области. Internet of Things продуктите са бъдещето и ние се развиваме и инвестираме непрекъснато в тази насока. Ние работиме с бизнес клиенти, до нас не достигат казуси от крайни потребители. В по-голямата част от случаите работим с изключително големи професионалисти в индустрията, които се обаждат, за да търсят помощ, за да разрешат техническите си проблеми. Позицията ни е много комплексна, трябва изключително добре да познаваме инфраструктурата, продукта и услугата, която предлагаме на крайния потребител. За мен възможността да научаваш нови неща почти ежедневно прави работния процес интересен и предизвикателен. Дали това ще бъдат нови продукти, които компанията разработва непрекъснато, или нови функционалности на вече познати устройства, надгражда твоите познания и те кара да вървиш напред. Също така харесвам гъвкавото работно време, както и атмосферата на приятелство и взаимодействие в екипа, в който работя. Другото важно нещо е, че виждаш как твоите усилия биват оценени не само от клиентите, но и от компанията. Всички са много отзивчиви и винаги можеш да си спокоен, че когато имаш нужда от помощ, ще ти бъде помогнато на време и ефикасно. Всички заедно работим като един отбор, за да може да предоставим на клиента един качествен продукт и да продължим да бъдем предпочитана компания, както и световен лидер в security индустрията.